Карнавалът в Санта Крус де Тенерифе е един от най-важните карнавали в света. Тържеството стартира на улиците на града в петък, преди същинския карнавал с грандиозен парад, който достига своята кулминация през нощта, когато хиляди костюмирани хора танцуват до ранните часове на следващия ден. Карнавалът се състои от две различни части – официален карнавал и карнавал на улицата. Към официалната част се присъединяват около 100 групи, всяка от които включва около 50 участника. В карнавала на улицата вземат участие хората, които са част от партито. Тази година карнавал в Рио, изпълнен с цвят, музика и живот, започна на 17 февруари. Често описван като най-голямото парти в света, очакванията са да бъде посетено повече от 40 милиона души. Думата карнавал всъщност произлиза от португалското карнивал, което се превежда като с богом на месото. Шумните тържества, парадите и танците са едно последно ура преди периода на въздържане, наречен от християните Велики пости. Думата карнавал в Бразилия традиционно се свързва с карнавала в Рио де Жанейро, който е най-популярният в цял свят. Оказва се обаче, че в бурния ритъм на самбата, пишните костюми и настроението могат да се срещнат и на други места в Бразилия. Едновременно с карнавала в Рио стартира и карнавал в Сао Пао, който може спокойно да му съперничи по пишност и настроение. Карнавалът във Венеция е вероятно втория най-известен карнавал в света. Той започва около 2 седмици преди Пепелна сряда и продължава до началото на Великите пости. В програмата му са включени много мероприятия, като гранд-балове, концерти, танци, паради и други интересни събития. Участниците в парада носят пишно орнаментирани карнавални костюми и маски. Тази традиция води началото си от 15 век, но най-вероятно корените са още от началото на 14 век. Венецианската маска символизира призива на хората, които искали да ги възприемат като равни, независимо към коя класа принадлежат. Танцовата фиеста в Сао Пао набира все по-голяма популярност, не само заради фантастичните изпълнения на местните школи по самба, но и заради далеч по-евтините самолетни билети и хотели, както и заради липсата на тълпи от туристи. Очакваното най-голямо бразилско парти в света беше посетено от около 46 милиона души. Това е донесло около 880 милиона долара за местната икономика, а степените на заетост на хотелите са достигнали 95%. Много от кметовете в Бразилия отбелязаха началото на празненствата в петък, като символично връчиха ключовете на града на кралете на карнавала.